Време е да споделим нещо вълнуващо. Представяме и новата ни печатна машина. Стига глупости! Това вече е истинска печатна машина. Запознайте се с новото попълнение в J-Point Plus HP Indigo 18K. Работи бързо. Наистина бързо. Печата хиляди листове на час без компромис в качеството, дори при двустранен печат. Работи с големи формати, дебели картони и фини хартии с една и съща лекота, а най-хубавото, дори при сложни проекти всичко излиза равно, точно и перфектно подравнено. Ако обичате детайлите, няма как да не я харесате. Резолюцията е изключителна, линиите са кристално чисти, а фотографиите наситени и живи. Цветовете! Тук започва забавната част. Работи с 7 различни мастила, бяло, флуоресцентни ефекти и целия пантон свят. И не на последно място, любимата ми част – OneShot технологията. Благодарение на нея може да печатаме върху синтетики, метализирани медии и други капризни повърхности, като всички цветове се нанасят наведнъж. Резултатът – по-наситен цвят и безупречно качество от първия до последния лист. Вече знаете тайната ни. HP Indigo 18K. Нашия нов супергерой в печата.